Първият салон вагон, зачислен към височайшият влак на Фердинанд, е от 1891 година, подарен от турския султан. Паркът от салон вагони се увеличава и за нуждите на царският влак е построена тази сграда, наречена правителствен ремис. Този влак е за нуждите на цар Борис III и започва доставките на вагоните от 1938 година, като последния вагон пристига през 1942 година, след което спират доставките, тъй като в разгара на войната промишлеността работи само за военни нужди. Вагоните са пет. Един вагон за нуждите на цар Борис III, един вагон за съпругата му царица Йоана, един вагон за брат му княз Кирил, един ресторант вагон и един багажен вагон на езика на железниците фургон, който е за служебния нужда. Ами с тези влакове са се возили правителствени делегации, министри, царското семейство. А след 1944 година до 1975 година тези вагони са ползвани също за правителствен влак от всички правителства след това. По повод 130 години БДЖ Пътнически превози организира атракционно пътуване за любителите на старите влакове, парните локомотиви и железниците. Ще тръгват атракционни влакове из цялата страна на 6 и 7 октомври. Заповядайте!